съм се надежда, надежда от надежда, нали ще ме изпратите до нас. Приятно ми е, казвам, аз съм Петър, не са ли ви разправили за мен? За Петър от 4-ти километър, грамотен неосъждан ерген. Първа крачи по тротуара в тихия град. Първа крачи по тротуара в тихия град. И до надежда тъмната алея, отдавна вече зная наизуст. Отходен е по нея, престанах да пълнея, и ето, че приличам на Исус. 4-ти километър е далече, и братче, докато се прибереш, започва да се съмва. Добре, че не ме страга повърга и пеш. Чули стъпките по тротуара в тихия град. Чули стъпките по тротуара в тихия град. И пак я помоли аз накрая да я изпращам вместо до дома. До свиката оная, после на трамвая, а по-нататък може и сама. Обаче знаете ли, в тези трамваи пътуват граждани какви ли не. И там надежда с друг се запозна, да беше се сбогувала поне. Нощи другият младеж да ходи до надежда бил готов. И казва, че надежда за той го и поглежда с вяра, надежда и любов. Пък аз до моя весел километър пеша си ходя вече всеки ден. И пак съм братче Петър, просто Петър, грамотен неосъждан ерген. Аз се казвам Валди, знаете нали, току-що тази песничка изпял ви. Пък аз се казвам Кирил, знаете нали, току-що тази песничка изсвирил. Надежда от надежда.